през пролетта или есента, когато е време да се излезе на полето. На вас ви е нужен вариант за обработка на почвата, който подхожда за работата, която трябва да извършите. Имате нужда от машини за обработка на почвата, които да отговарят на вашите потребности. Машини за обработка на почвата, за които няма да дадете всичките си пари. Машини за обработка на почвата, които икономисват вашите пари и време, елиминирайки допълнителните операции. На вас са ви нужни гъвкавите зъбни брани Greenway. За есенната подготовка на полето, за окончателната подготовка, за подготовка с RootStill, MiniTill и NoTill, за отглеждане на културите и за внасяне на хербициди. Гъвкавите зъбни брани Greenway. Това е машина за слята обработка на почвата по технологията RootStill. Шлейфовата брана Greenway идеално подхожда за есенната подготовка на земята. Напълно гъвкава, тя не се задръства даже при голямо количество растителни остатъци. Браната Greenway работи в тандем с плуга, всичко това с едно минаване. Резултат – по-плавно движение на трактора при следващите операции през зимата и пролета. Идва пролета, земята е готова за работа. Внасянето на хербициди може да бъде изпълнено бързо и на необходимата дълбочина. Шлейфовата брана Greenway се явява универсална машина за обработка на почвата с много начини на използване. Благодарение на шлейфовата брана с 16 реда работни органи, вашата земя ще бъде обработена и подравнена. Всичко наведнъж, готово за сеитба с едно минаване. За NoTill 16-редовата брана Greenway бързо и ефективно събаря и изравнява растителните остатъци. Всичко наведнъж с едно минаване и вие сте готови за сеитба без обработка. Вие знаете, че ключа към правилното внасяне на хербицидите е в това, те да попадат на необходимата дълбочина. Браните Greenway със своята гъвкава конструкция, дължина и разстояние между зъбите, напълно абсорбират химикалите на дълбочина от 25 до 50 мм, което е препоръчвано от много производители. Това води до по-добра ефективност на вашите хербициди. За бързо внасяне на химикалите и внасяне с едно минаване, браната може да бъде оборудвана с резервоар за разпръскване и дюзи. 16 работни реда зъби осигуряват ненадмината подготовка на земята и възможност за подравняване на току-що изорани площи през пролетта. Greenway също така прекрасно подхожда за пролетна обработка след есенно продълбочаване. В зависимост от полевите условия, някои фермери използват само 16-редовата гъвкава зъбна брана Greenway за пролетна подготовка на почвата. Благодарение на повече от 10-годишния опит в производството и работата на полето, браните Greenway са най-добрите в Европа. Гъвкавите брани Greenway са създадени за да служат дълго, създадени са за работа. Greenway имат здрава, напълно регулируема рама, регулируеми секции за агресивно брануване или превъзходно смесване на растителните остатъци, окачени с помощта на закалени вериги. Прикачните гъвкави зъбни брани Greenway са снабдени с мощна хидравлика. Предното крило в широкозахватните модели се сгъва за удобство при транспортирането, имат дълъг теглич за по-лесно завиване, издръжлива рама, изработена от здрава квадратна безшевна тръба от стомана 09 G2S, големи колела за осигуряване на правилното тегляне, сменяемите закалени зъби с високо съдържание на въглерод, 70 зъба на 1 метър. Зъбите се регулират в 6 различни ъгъла на атака. Позванете ни и ние ще отговорим на всички ваши въпроси.